Дърпай повече към това, шкар дърпа се. Не, операторчетата. Заболява просто. Да, това е малко неприятно. Има такива дет на крайника и каиш. Ама да, изкарайте го малко да изкара това. Прахта отвътре. И... Слушаш ли някакво дръвце? Да. Да бе, може. Абе, хора, Да, бе. слагаш едно дръвце по средата, фащаш двете ръце, като нормални бели хора. Каза философът. Разбира се. Ай, за мен. Това вашата, братче, личиш, че не сте професионали. Не е такава, бе, по-голяма бе свине. Какво не хубаво? Жмон това нече хубаво, гледай, виж ми такова хубава си фана. Макар, че и по-дебеличка ще бъде по-добре. Яла, покажи, ела. Аз като ти казах по-хубава, не. Каза човека с камерата. Фани. Хора, боли. След 2 минути. Сега вече му дам. Чувате ли? Засилва. Да, засилва наистина. Дърпай по-към тебе. Чувате реката, ама... Реката между другото засилва хора. Само да ви отваря. Ще се наводни! Как нали знаете от Бейгрил? Ти че не трябва да се стои покрай такива реки, понеже веднага могат да станат много големи и изведнъж да ни отнесат. Да сме го отрязали вече, ако бяхме отрязали как трябва. Какво правите, бе? Айде още малко. Не нагоре. Айде! Се засилва. Напрежението расте. То там има нещо. Какво има, бе? Той е точно чепа, я не се занимава. Да. Чай, добре. Какво да бе? Дай ме се. Да, ако искате и аз да мина един път отгоре. Искаш да виж до къде сме? Можем ли го изпълним? Ой, кално това. Вие сте го преполовили, бе? Ама точно отидохме на възлезто. Да, и там е доста